Здравейте, българи! Ето, че отново сме заедно с нашия чудесен канал в YouTube, който има вече цели 16 последователи. Сигурно ви е смешно, но да ви припомня, Мел Гибсън в един филм имаше издание за конспиративни теории, което имаше само 7 или 8 последователи, абонати, но това не значеше, че не казва истината, така че напредваме, развиваме се, още сме далече от хилядите абонати, но важното е, че истината е с нас. Сега днес отново ще предадем това, на което служим, а именно фалшивите новини, защото отново истинските новини са много по-смешни и по-весели и съответно нали, целта е да ви забавляваме, а не да ви тормозим. Ще бъдем предимно с истински новини. Започваме с новината от последните минути. Избягали в чужбина българи са готови да се върнат, ако ги направим евродепутати. Това е вчерашно събитие, на което са участвали политици и така наречения кръг Милениум. Това са така наречени успели българи в чужбина, млади хора, които твърдят, че са готови да помогнат на страната си. Интересно обаче защо не се върнат да помогнат като работят тук, а си стоят на хубавите служби на Запад и ще се върнат само ако им дадем високи държавни постове. Това послание само по себе си е толкова весело, че няма нужда от повече коментар. Надявам се да се усмихвате. Следваща много интересна новина. Ромите обявили, че ако Каракачанов не си подаде оставката, ще спрат да събират буклук. Тази новина, уважаеми българи, показва как трябва да се протестира. Както им се смеем на циганите, вчера те събраха повече хора, отколкото ние събираме на протестите. Ние събираме по 20-30 човека, за да бутаме Бойко Борисов. Вчера няколко хиляди цигани се бяха събрали просто по един призив от ТРАС. Това се казва обединен етнос, който ще постигне целите си. А уверявам ви, ако наистина спрат да събират буклука, Каракачанов ще изгори много по-бързо. И ще бъде срамно, че по този начин сме го свалили, а не заради всички други обвинения и скандали, които се случват около правителството. Мисля, че българите не може да свалим един министър, циганите от раз го свалят. Следваща новина, малко по-набързо ги казвам, за да не ви отекчавам. Нали, предните предавания станаха доста дълги. Ще гледам така да е по-съкратено този път. Следваща интересна новина. Нали знаете, че Владимир Путин е виновен за всичко в България. Обаче, в момента България мрази Европейския съюз заради Еммануел Макрон. Всички го виждаме. Значи с тези безумия, които той прави в Европа, с този егоизъм нагъл и демонстративен, който се пропуска, тези хора ще разтурят Европейския съюз без Путин да си мръдна пръста. Разбира се, тяхната пропаганда тук отново ще хвърля вината върху някакви хибридни полковници, генерали и всякакви такива глупости, но вие виждате с действията си колко нагло действа Европейския съюз. И аз бих казал, след като по този груб начин се погазват европейските правила, дайте да си пуснем АЕЦ Козлодуй веднага. Все още има два най-разглобени реактора. Да ги пуснем, да свалим цената на тока и да видите как ще изплачат французите с тяхната скъпа централа от другата страна на Дунав. Те ни я затвориха, за да продават тази централа. Сега ни гонат и шофьорите, нали? Тоест всичко, което е изгодно за тях, трябва да става, което е изгодно за нас, не трябва. Ами след като в такова грубо нарушение на основополагащи европейски норми, на свободния пазар, които са още от 50-те, 60-те години заложени, Франция ще ограничава нашите шофьори, тогава и ние да нарушим договора за Европейския съюз. А между другото, този договор, кой ли не го е нарушил вече? И Орбан го наруши, защото се опитаха да му спуснат мигранти. Чисто формално той трябва да ги приеме. Естествено, че ще го наруши. И Великобритания го нарушава, и Германия го нарушава. Всички го нарушават, само ние го спазваме, защото сме пълни идиоти. Така че, добре е да си дадем сметка, че самите европейци разсипват Европейския съюз. Путин не е виновен. И колкото по-рано се включим и ние в нарушаването на правилата, толкова по-голяма изгода ще имаме. Цинично звучи, но е така. Следваща така новина от последните дни, тя е сериозна, между другото, трябва сериозно да се подходи. Върви една рекламна кампания, докладвай детето на съседа си, за да му го вземем. И се внушава, че дори за най-малкото съмнение за някакво насилие, психически тормоз или нещо такова на деца, ти си длъжен да докладваш.
Това е едно гнусно доносничество, насочено срещу християнското семейство и срещу разума. Внушава се, че чиновници гледат децата по-добре от родителите. А всъщност е точно обратното. Ако вземете 1000 случая, родители да си гледат децата и 1000 случая, администрацията да ги отглежда, ще видите, че при администрацията е в пъти, в десетки пъти по-лоши резултати се получават. Тоест, усредненият резултат е категорично в полза на семейство. Въпреки това се внушава, че семейството е лошо, че то трябва да бъде репресирано и за това ви карат да докладвате своите съседи. Това е едно връщане на гнусното доносничество от времето на държавна сигурност, което аз лично се надявам българите да не приемат. Но понеже трябва да борим глупостта и с смях, ето аз вчера подадох следния сигнал до МВР и до Агенцията за защита на детето. Нали съм съвестен гражданин, трябва да донасям. Уважаеми господин министър, уважаема Агенция за закрила на детето, по радиото беше излъчена реклама, че е мой граждански дълг да докладвам, когато съм свидетел на насилие на деца и нарушаване на правата им. В изпълнение на това си задължение ви пращам следния сигнал. В квартал Филиповци, София, деца ходят необлечени, ненахранени, мръсни и не посещават училище. Освен това, там е често и насилието на деца, техни пияни бащи ги прибиват зверски. В качеството си на съвестен гражданин донасям това сведение на властта, за да вземе мерки. С уважение, Добри Божилов, доносник. Ето. Изпълних си гражданския дълг, да видим сега дали някой ще направи нещо за тези деца, които наистина имат нужда от помощ. Или целта са само белите деца, за да се разруши бялото семейство, което все още е някакъв крепител на здравия разум в българското общество. Да минем на следващата новина. Малко бързо превключваме, но това е положението. Между другото, тя е интересна новина. Вчера Тереза Мей отмени Брекзита. Не знам, чухте ли, тя обяви, че ако не приемат плана за Брекзит, няма да има Брекзит изобщо. И понеже планът е абсолютно неприемлив, той е по-лошо, отколкото да излезат от Европейския съюз, естествено той няма да бъде гласуван. И така виждате как по втория начин отмениха резултата от референдума. Мей договори един неизгоден план, естествено парламентът ще го отхвърли, това е повод изобщо да се отхвърли Брекзита. А всъщност британският народ е гласувал за Брекзит, независимо има ли план или няма. Той иска свободата си, но няма да му я дадат. От никоя империя не се излиза без проливане на кръв. Знаете много добре. И от тук няма да стане. Европейския съюз, чакаме го да рухне сред пожарища и бомбардировки. Какви други новини ви бях предвидил? Една много интересна новина. Един приятел от Фейсбук ми я прати. Нали знаете новата глупост, така наречените зелени автомобили, електромобили и така нататък. И друг път сме го коментирали, че това кола да се движи на акумулатор е безсмислица. Но сега нещо интересно. В Финландия и в северните страни масово почват да слагат на такива автомобили нафтови печки за отопление. Защото излиза много скъпо, много бързо се хаби батерията, ако ползваш акумулатора и за отопление. Сега той акумулатора не стига дори за читав брой километри да изкара, представям си през зимно време в северна страна да го пуснеш за отопление. И какъв е резултата сега от това? Хората си поръчат нафтови печки, за да се отопляват вътре в примерно свръхмодерния електрически автомобил. Отделен е въпросът, тези печки замърсяват ли и какъв екологичен ефект постигаме, но това е така интересен куриоз, който ми съобщиха тази сутрин и мисля, че е достоен да го чуете. Сега бях предвидил още няколко новини, само да ги намеря. Тук десктопа ми е пълна катастрофа. Между другото, една опасна новина. Пазете си децата от улиците, защото заради бездомни кучета, които властта оставя така великодушно, страшно нараства случая на кучешка тения. Това е ужасно заболяване. Срамно е в една държава то да се завръща. България е рекордьор в Европа, защото се грижим за бездомните кучета. Сега още нещо бяхме предвидили. Къде е то? Само да го намерим. Тук няма. Може и да свършихме всъщност. Май се е затворило файлчето, както и да е. Сега, знаете, вчера чухте, че в Пловдив са платили наем за сцена 3 пъти по-скъпо, отколкото тя струва. Слави Трифонов ги разнищи. Смешното е, че все още нямаме нито прокурор, нито ДАНС, нито КПКОНПИ, нито всякакви такива комисии, дето ще се борят корупция. Как ще имаме, като
че тези комисии не разследват управляващите и ГЕРБ, те разследват само някой, който не може да засегне властта, защото корупцията е извън властта, но виждате как се граби държавата, 2 милиона за сцена, която струва 600 хиляди. А, и накрая, ето, сетих се, култовата новина след системата на винетките гръмна и системата на МВР. Бойко Борисов, очевидно уникален в това да разрушава държавата. Това е пореден пример за вопиюща некомпетентност. И тя личи дори от една друга шега, която плъзна. Агенцията за пътищата търси IT-специалист с 510 лева заплата. Това е толкова жалко и смешно. Заплатите на IT-специалиста между 2 и 3 хиляди, а тя търси началник. Началниците в бранша са по 4-5 хиляди. Тя го търси с 510 хиляди и никакви обяснения, че после можела да му се увеличи ала-бала, докато си сложи в обявата 510, кой ще се яви изобщо на тази обява, освен ако иска да влезе в тази агенция за да краде. Никой няма да се яви по тази обява, пъти след това увеличава и заплатата на някой некадърник, нали, който нищо не разбира и се е явил. Но като гледате, нали, как рухна търговския регистър, рухна хавинетките, между другото до 15-ти трябваше да са ги пуснали, не знам пуснаха ли ги, сега рухна системата на МВР. Това е положението, другарки и другари. Когато управлява некомпетентност, просто сме без шанс. Все пак обаче, вие гледайте позитивно на нещата, аз финално ще ви прочета една фалшива новина, за да сме верни на формата си. Тази фалшива новина е, че Цветанов се е записал на курс за пилот и е убеден, че като вземе тапия за честна, ще бъде по-добър от Румен Радев, който има тапия за МиГ-29. Това е наистина една страхотна инвестиция от страна на ГЕРБ, да се повиши така пилотското умение на Цветанов, който се оказва главен експерт на партията в подбора на изтребители. Наистина една интересна, хубава, духовита, фалшива новина, на която се надявам да се усмихвате от сърце. Това е за днеска, уважаеми приятели. Надявам се до следващия път от 16 да сме се качили на 17 и да разбиваме мафията с нашия неспираем канал. Всичко хубаво!